среда. Ще говорим в следващия разговор как харчи правителството. Това е изключително важно и интересно. То, разбира се, създава и средата съответно на в която работят предприемачите. Господин Стайков, добре дошли. Калоян Стайков, икономист Института за пазарна икономика. С господин Стайков в тази част коментираме това, което направи впечатление в края на месеца 2018 година и така рекордни разходи в рамките на един месец. Нещо, което предизвика полемика. Бихте ли го обяснил в цифри и да го преведеме на нашите зрители? Защо пък накрая толкова много пари се похарчиха, господин Стайков? Най-простото обяснение е, че когато парите не се похарчат до последния момент, те отива до фискалния резерв и оттам нататък харченото става много сложно. Това е записано в Закона за публичните финанси. Оттам нататък вече трупането на излишъци до края на годината или отлагането на плащания води до това, че в края на годината се концентрират първо отложените плащания от началото на годината или през цялата година и второ, такива непрозрачни разходи, които просто са останали неразпределени. И за да не отидат в фискалния резерв, просто се търси някакъв начин. Тоест има някакви плащания, които са отлагани. Това, между другото, резултира в един излишък, който се е натрупал до някакво време. И в един момент обаче тези плащания се случват и то масово. Такова има 600 милиона тук и този фискален... Част от плащанията са такива, другата част са пари, които така или иначе няма да се усвоят или заради твърде високо прогнозирани разходи, или заради твърде ниски прогнозирани приходи. Тоест формира се един изкуствен излишък, който в края на годината просто се харчи изключително непрозрачно, безкрайно бързо. Както видяхме, за по-малко от 4 седмици всъщност бяха изхарчени на непредвидени около 1 милиард и 900 милиона лева. Ако трябва да го сравним с предните декемврийски месеци, например, миналата година бяха изхарчени 1,3 милиарда по този начин, по-миналата 1,2 милиарда. Тоест, в момента наистина се харчи доста щедро. Оценката ви като икономист за, примерно, практиката. Каква е добрата практика или това е практиката сега, която се случва, нормалната? Къде е истината? Къде трябва да се направи по-добре? За съжаление, това е нормалната практика у нас, което обаче не означава, че това е правилно. Тоест, отлагат се всякакви разходи за края на годината и когато в края на годината се види вече горе-долу колко е условно плюса, тогава се гледа как да се изхарчат те. Естествено, без всякакви оценки за ефективност, ефикасност, необходимост и така нататък. Например, видяхме, примерно, че има за инфраструктура, има за общини, има за полицаи, за учители. Тоест, те все отиват някъде при хората, нали така? В крайна сметка всеки разход отива при някой човек, но в крайна сметка е важен какъв ефект. Един от по-така спорните моменти, това бяха парите за автомагистрала Хемус, които на практика не са разход в нормалния смисъл на думата, ами са пари, които се заделят в момента, просто защото не могат да бъдат изхарчени и те ще бъдат харчени в бъдеще. По какъв начин, кога точно, нищо от това не е ясно, но това са разходи, които са точно от тази година, просто са отделени за магистрала Хемус. Защо са необходими, не може ли тя да се финансира по друг начин, има ли по-добро насочване и потреба на тези пари, всичко това остава на заден план. Движещата сила в момента е имаме пари, трябва да им намерим предназначение, веднага се намира такова. Когато се формира излишък, който се е натрупал, има ли нещо друго, което може да се направи, примерно задлъжняването да се намали, макар че то доста спадна, действително, факт е, че България успява да чисти дългове, така че да не се стига до ситуация сега с вас да говорим за непрозрачно харчене и такива малко неприятни теми. Възможно е, но това означава доста добра спойка между управлението на дълга и съответно публичните финанси, което, така като гледаме последните години, като че ли не се случва. Другия възможен вариант е тези пари да се отделят в фискалния резерв и да се планират бъдеще такива целеви политики, например някаква цялостна реформа в образованието, която да бъде финансирана частично от текущи средства. Тоест по-отдалече има ги парите, дайте точно да мислим така. В хоризонт. Дайте да мислим какво да направим по-нататък, обаче не да мислим в рамките на един месец как да ги изхарчим, а нека да знаем, че тези пари са там, да отделим следващите примерно 12-18 месеца, няма значение, за да се направи такава програма и знаеки, че парите са там, просто да сме сигурни, че имаме такова финансиране, да го търсим в бъдещите бюджети, което е малко... Благодаря много, господин Стайков, за обяснението. Сега